Доста е яко. Това трябва да се науча. Тото и се засила, ме. Но ще има инерция, който. 20 на скорост има. Чай, ти сега ще дава фокус. И за оффроуд става, да еба. За оффроуд става. Не. Аз сега ти педалите. Не ми идват малко сега. Аз кем ти е легнал. Ай, сега само дръж там първото, да. Трябва да ми чуtka, Той е яко е. много яко било. Той голяма газаря. Аз колата свързвам. Е, като го облече в кожа, ще е много яко. О, брайци, аз почвам да спрям. Само че като завиваш много и ти опира в крака. Чак така. Тук е малко бейри, лесно се спира. Много яко. Да. Това пръкнеш да се окараш някъде. Добре, Много добре. малко спиш. Ага. Тук смятай хем още твърдо, ако сложиш. Да, като умекнеш, стане много добре. Аз съм фотосесия. Да. Преди малко аз бях нищо. Да, и отпрашва с вятъра и тогава